Представете си перфектната счетоводна платформа, която оптимизира оперативните ви процеси и ви позволява да обработите 1000 документа за 45 минути. Това е VixRate, цялостно решение за счетоводно управление, в което документите от клиенти и доставчици пристигат директно по имейл и автоматично се подреждат в системата. А с нашето мобилно приложение за iOS и Android сканирате документите си напълно безплатно. Всеки документ в платформата преминава автоматичен 3-стъпков процес. Първо, класифицира документите ви. После извлича данните им и ги разпределя в правилната фирма, което осезаемо променя начина ви на работа. От фактури и банкови извлечения до касови бележки и ръчно написани документи, системата извлича всички данни и редове с прецизна точност. VixRate предлага най-подходящата кореспонденция за всеки тип счетоводен документ или артикул спрямо вашите изисквания, а комплексният самообучителен модел ще помни всяка ваша промяна. При обработка на банкови извлечения VixRate автоматично извлича всяка транзакция, категоризира я, добавя сметка и я свързва с съответния контрагент и документ, което спестява часове работа и ви дава възможност да се насладите на вашето кафе. А ако има липсващи документи, можете да ги маркирате с един клик, като помагате на клиентите да следят какво се изисква от тях. VixRate улеснява целият процес по ДДС отчетите и представя възможност за отложен данъчен кредит от ново поколение, директно от дневника на покупки. При необходимост от разходи за конкретен месец, връщате с един клик, дори от изминала година. Ние се грижим за останалото. Освен това, системата проследява всеки разход и ви уведомява при наближаване на падежа. А когато процесите са подредени, клиенти и управители получават достъп до състоянието на фирмата на разбираем език и съобразен с вашия сметкоплан. VixRate – новият стандарт в оперативното счетоводство.